Здравейте и със спортните новини. На днешната дата, точно в 11 часа, преди 36 години, трагично загиват две от най-големите звезди на България и света – футболистите Георги Аспарухов и Никола Котков. Тази новина разтърси страната ни през далечната 1971 година. На погребението им се стичат 550 000 техни почитатели, дошли да изпратят своите идоли в последния им земен път. Днес, в храм Успение Богородично в Кюстендил, петима мъже, връстници и лични познати на Бунди и Котето сведоха глави в тяхна памет в панахида, отслужена от отец Венци Шияков. Онова, което представлява се Георги и Никола Котков. Всички ние добре знаем, че живеем във времето, когато ги наблюдаваме и се радваме на техната игра. Защото това не беха хора, произлезли така с моето мнение, това беха хора, определени от Бога за най-големите футболисти в нашата страна. Затова нямаше сърце, което да не ходи на стадион и да им се радва. Нямаше сърце, което да ги обича, нямаше време, което да не се споменяват. И ето ние ги спомнехме днеска, защото действително ние често трябва да ги споменяваме, защото те заслужават това за всички нас, за хората, оние, които обичаха Левски и оние хората, които обичаха нашата страна. Нека да кажем, Бог да ги прости, вечна да бъде техната памет. На 30 юни, преди 36 години, най-добрите футболисти на Левски и Локомотив София загиват в зверска катастрофа в прохода Витиня на 52-я километър от София. Георги Аспарухов и Никола Котков потеглят със сивата Алфа Ромео с номер 9999 на Гунди за Враца, където трябва да се включат в юбилеен матч на местния Ботев. На бензиностанцията преди Витиня те качват случайен минувач. Минути по-късно се случва необратимото. Колата се забива с огромна скорост в излизащ от страничен път камион-цистерна и избухва в пламъци. И тримата умират на място. Гунди има зад гърба си 245 мача с 150 гола с екипа на Левски и Ботев Пловдив. За националния отбор е изиграл 50 мача с 19 гола. Спортист на България за 1965 година. Избран е за футболист на 20 век в страната ни. Котков е юноша на Локомотив София и обявен за една от легендите на тема. За железничарите играе от 1956 до 1969 година. Има 286 мача с червено-черната фланелка и отбелязва 143 гола. В Левски преминава през 1969 година. Записва 36 участия и вкарва 20 гола. За националния отбор на България има 20 мача и 12 попадения. Две звезди, които греят и до днес и не са забравени. Ето какво споделиха кюстендилци, които ги познаваха. Гунди беше икона за нас, неговото поколение. Той беше идол, както Левски беше идол за нас. И ако това беше Божия храм, то за нас Гунди беше Бог. Той беше нещо изключително. Антон Новев съм аз. Няколко думи за Гунди Котето. Най-големите наши футболисти беха те. Имаме и сега. Винаги сме имали, но те беха върха. Гунди Страшников се каза нас. Няколко думи за Гунди Котето. Футболен съдя. Аз не съм свирил на няколко срещи, но в два съм помагал като помощник съдя, единия в Кюстендил и другия в София. Сякаш гръм удари по цяла България, когато съобщиха малко след обяд, че Котков и Аспарухов са загинали на Витиня. Такъв футболист като него
скоро няма да се роди, въпреки че някои се опитват да го отъждествяват и да го свалят по-долу от Стичков и някои други. Защото всеки е за времето си. И това преди малко, дето казах, пак ще го спомена. Когато в Италия са на гости, спортуват и Величка, понеже знае френски, говорят с нея и предлагат 200 000 долара, които за времето беха, може би са сега равни на 20 или 30 милиона долара или евро. Тя споделя това с Жоро Величко и той казва, не, ние се връщаме в България, аз на България няма да изменя. Георги Спарухов и Никола Котков останаха завинаги на 28 и 33 години и в сърцата на хората.